Днешният урок по музика е песента "Прела баба". Музиката на тази песен е написана от Михаил Кочев, а текстът е на Цанко Церковски. Най-напред да чуем песента. Имаше ли думички в песента, на които не знаете значението? Попитайте вкъщи някого какво означава думата наснувала и думата грънека. А сега ще се опитаме да подредим последователно рисунките от песента. Ще чуем отново песента и ще подреждаме, като номерираме картинките от 1 до 4. Да проверим как се справихме. Браво! Справихме се чудесно. А сега да продължим. Можем да погледнем различните рисунки и да преценим кои от тях означават, че се изпълнява народна песен и за кои от тях авторска песен. Да си припомним. Народна е тази песен,
И тази музика, която няма конкретен автор, няма човек, който да я е измислил. Тя се е предавала от уста на уста, пеела се по седенки, по сборове и така е достигнала до нас. Да, тук виждаме изпълнение на народна песен. Познаваме по това, че децата са в народни носии. Народна музика може би изпълнява и това момче, защото виждаме, че държи народен музикален инструмент, тъпън и също е облечен в народна носия. Вероятно, момичето на пиано изпълнява авторско произведение и децата от този училищен хор също изпълняват някаква авторска песен. Да продължим. А сега да видим, да си припомним една песничка, която пяхте в миналите часове и заедно с мама или тати, който е вкъщи, да изиграем едно право хоро. Браво на вас! Поиграхме, попяхме, а сега е време да измием ръцете и да си починем. До скоро!